Сега да викона упражнение част 4. Първо започваме с леки, бързи бачки. Раз, дигаме 3, 2, дигаме нагоре 3, надолу 4, подскок. Раз, дигаме нагоре 2, дигаме там 3, дигаме нагоре 4, подскок. Така. Нека да продължим с леко въртене на главата. На 2, 3, 4, на 2, 3, 4. Продължаваме. На 2, 3, 4, на 2, 3, 4. Така, сега нека да продължим. Въртене около цялата стая отново. От миналото видео забавим към отново, защото в миналото видео пак правим така. Айде, готови? Сега имаме, знаете какво? Добре, сега какво имаме след това? Малко почивка, дишане, издишане. Дишваме, издишваме. Дишваме, издишваме. А сега е време за ръченица. Така, искам да пишете коментарите. Така, 4 дяла и 4 удължен на 4 размера коментарите. Сега, следващото ще е 3 дяла и 3 удължен на 4 размера коментарите. 2 равни дяла на 4 размера коментарите. 2 дяла и 2 удължен. Да, на 4 размерите коментарите. Сега, нека да продължавам. Погрежете се да напишете размерите в коментарите. Сега имате почивка, вода, отидете, пийнете си, пийнете си малко водица и си починете една минутка. Айде, почивка. Аз ще ви изчакам. Разбрахте? Разбрахте ли? Имате почивка, една минута, починете си, пийнете си вода. Имате една минута, аз ще ви изчакам. Айде. Така, едната минута свърши, продължаваме с следващото упражнение. Така, следващото упражнение е, ще правим, значи, подскок надясно, подскок наляво, подскок напред, подскок назад, подскок надясно, подскок наляво, подскок напред, подскок назад. Айде, готови? Подскок надясно, подскок наляво, подскок напред, подскок назад, подскок надясно, подскок напред, подскок назад. Това беше хора, чао!